представя моите гости. Иво Танев, учредител на Института по пътна безопасност, е тук при мен. Иво Танев, когато обикновено, уважаеми зрители, сте го виждали в предаването в друга светлина. Правили сме с него и други колеги политологични анализи. Сега обаче абсолютно в ролята си на учредител на Института по пътна безопасност. И Владо Тодоров, който обаче, Илия Тодоров, прощавайте, който е от Асоциацията на пострадали при катастрофи на пряката ни линия. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Добре, чувам ви. Окей, надявам се връзката ни да устои до финала. Господин Танев, има ли смисъл от камерите и какво ще се случи, когато и тол камерите се включат в ограничаването на скоростта и снимането и санкционирането съответно на нарушителите? Българите се плашим от такива неща. Това с тол камерите е много правилен ход, трябваше много отдавна да се въведе. Тези камери ги има налични от много години. Въпросът беше на воля, на това да се организират нещата както трябва, на хора, които да го направят. И аз се радвам, че това се въвежда. Тази практика е в Европа въведена много отдавна. В Холандия мисля, че беше една от първите места. Ако може някой да ме поправи, няма проблем, не държа на това нещо, но засичане на средна скорост е много важно нещо. И по магистрали, и по пътища, пътна мрежа е много важно нещо. Всичко има значение. Всичко има значение, но за мен едно от най-важните неща е, че ние като общество трябва да обърнем внимание на поколенията, които идват. Аз много отдавна говоря, че трябва да се заложи и в България, една от малкото държави, и Румъния, които сме водещи по загинали в ПТП-та. Децата, четвърти, пети клас да започва изучаване предмет движение по пътищата. Правилата за движение по пътищата. Децата трябва да знаят, да са готови, защото те са уязвими към това нещо. Трябва от малки да се създават навици. Да знаят, че автомобилите не са само за радост, за щастие, да се показваме с тях, да се състезаваме с тях. Автомобилите могат да убиват. Но въпросът зависи от човека, който е в автомобила, който управлява автомобила. След това проблема, казвам и възпитанието в къщи. Образованието е много важно, да се изучава това предмет. Възпитанието не навсякъде има еднакви условия за възпитание на детето. За това държавата трябва да се погрижи това да влезе в обучението, в образованието. След това преминаваме в по-нагорен етап. Израстват децата, завършват училище, искат да шофират. Там обучението. Там трябва да... Ето, в момента инструктора, който преди малко говори, каза точно това нещо. Има неща, които трябва да се поправят, трябва да се променят. Часовете, добре, обучението. Господин Тодоров, дайте и своя коментар по отношение на включването на тол камерите за следене на скоростта на шофьорите. И да продължим напред, защото има и още неща. Категорично необходимо беше това. Защото тези камери ги имаме налични. Те няма да се купуват те първа. Това въпрос само за дребна законодателна промяна и за софтуер. И изведнъж камерите, които са до следене на скорост, които в момента са около 200, в тях включвам и стационарните, и мобилните, и изведнъж тези 200 ще станат 500. Освен това, тези камери работят денонощно, 24/7. Те не са свързани с това да се виждат полицаи, които да са на място, да разпробват при нощности и така нататък. Това те ще са много по-ефективни. И най-вече те са много, много различни, именно заради това, че ще се замерва средноскорост. Защото от камерите, следящи средната скорост, както се казва, няма бягане, няма отърване, защото, знаете, както е в момента положението, има приложения, има фейсбук групи и други места, на които лесно и бързо можеш да видиш къде има камери и къде не. Разбира се, да намалиш, когато ти предстои такава проверка, след което, като минеш камерата, да си караш пак с колкото ти. А самите камери пригодени ли са да изчисляват точно скоростта? Защото и това беше една от темите, която се дискутираше, прощавайте, в общественото пространство. Камерите не могат да мерят моментната скорост, точно. Тоест, не могат да получат такъв сертификат, но могат да мерят изключително точно времето на преминаване на конкретния автомобил и да разпознават регистрационния номер автоматично. Което е абсолютно достатъчно, за да се мери именно средната скорост, което е много по-ценно. Защото първо това, което започнах, че в този случай, дори да знаеш къде са камерите, това по никакъв начин няма да ти помогне, защото така или иначе те ще ти замерят средната скорост. Да. И второ, те ще накажат първо така най-тежките нарушители.
Защото представете си на магистралата, пътувате с позволената скорост е 140. Вие, ако искате да направите средна скорост от 140 км, това означава, че вие трябва на места да превишавате скоростта. Защото, знаете, има бавен трафик, някъде ще се изпреварват два камиона, вие трябва да ги изчакате. Известно време ще карате с 100 км в час, известно време с 110, известно време дори 90. Съответно, за да направите вие средна скорост от над 140 км в час, това означава, че в някакви периоди от време вие сте управлявали с 160, 180, може би 200 км в час. Да. Добре, господин Танев, добавете. Тези, които си позволяват най-много да превишават, те ще са първите, които ще попаднат под санкциите. Разбрах. Разбрах. Господин Танев, кажете си своя коментар по отношение на камерите, обаче, защото взехте отношение по повод софтуера, който ще изчислява според вас. Точно и само да кажа, че БГТО разполага с 295 камери. Чудесно, но тук и се опираме след това до следващото нещо. Засечена е скоростта. Установено е човека, сигурно, който е превишил така. То вече идва. Този човек трябва да бъде известен на време или да бъде възпрепятстван да не продължава да прави това нарушение. Тук имаме проблем. В 21 век, 2023 година, пътна полиция не известява нарушителите на време. Тоест, ние не получаваме известие, че си нарушил. Ема сега се заговори, че ще получаваме SMS или имейл при... Ама това го чакаме от много години. Аз това казвам. 2023 година. Всеки, когато подава документи, вътре има телефон номер, имейл, актуален телефон номер, това трябва да се актуализира, това трябва да се въведе вече. Нормативните уредби трябва да са и документи, всичко трябва да се уреди по този начин от пътна полиция. Когато ти взимаш свидетелство за правоуправление, ти трябва да имаш актуални данни, които ти си длъжен да дадеш. Иначе нарушава закона, ако скриеш тези актуални данни, които ти да бъдеш известяван. Веднага ти можеш да получиш така да стане, че да получиш съобщение SMS моментално, че си извършил нарушение, да се явиш, да платиш. И тук неизбежността на наказанието. Идваме до един следващ момент. Неизбежността на наказанието. Тук в България това нещо е разградено. Тук в България ставаме свидетели. Ние закон имаме, закон за движение по пътищата, имаме си наказателен кодекс, всичко е разписано. Къде е проблема в контрола, в правосъдната система, в бързото съдебно произнасяне, в какво? Кривосъдната съдебна система. Така бих нарекал. В определени моменти ние виждаме, че това се случва в България. Корупцията. Играе се по този начин. Има хора, които се чувстват безнаказани, понеже имат много средства и могат да платят навсякъде, за да се оттърват. Между другото, очакваме една работна група към Министерството на правосъдието да представи предложения за промени, които идват от майки, които са загубили децата си в пътно-транспортни произшествия. Видяхме ги неведнъж на жълтите павета в триъгълника на властта да протестират. Имаха срещи няколко с правосъдния министър. Дай Боже да има магистрати, които наистина да стане и за тях пътната безопасност кауза. Искам защото... още нещо да... Да, продължете, извинявайте. Защото аз подозирам нещо. Не искам това нещо, което ще ви кажа. Наистина, аз мисля, че във времето много добри предложения имало за въвеждане, нови закони, драстични мерки, наказания. Аз много отдавна повтарям, че дори за такива пътни терористи, пътни рецидивисти трябва да има в законово да бъдат отнемани права. Човешки права. Говоря за хора, които са отнели живот, съзнателно употребили алкохол, наркотици, които имат системни нарушения, буквално рецидивисти и пътни, тези хора трябва да бъдат слагани на място с отнемане на човешки права по законен начин. И тогава медиите да казват, този се случи това, това, това. Наистина жестоко е, но ние трябва да минем през такъв период. Добре. Трябва да се обучаваме и... Да. Господин Тодоров, поглеждам към него, защото искам да обсъдим още нещо с вас. Не довърших това, което иска да ви кажа. Кажете. Има хора, които от тях зависи вкарването на закони в парламента за приемане на закони, свързани с пътната безопасност. Чул съм, не искам да вярвам на това нещо, че умишлено тези неща се подминават, защото те си казват, добре, ще приемем този закон. Ми аз ако падна под него. Много пъти аз съм, понеже в моята страница много често говоря за пътна безопасност и призовавам за драстични мерки и наказания. Не дей така, ако се случи на тебе или на дъщеря ти, поемам си ангажимента. Не може да случи на мене да пия и да се кача пил в автомобила си. Хората ме познават. Около мене хората знаят, че за мен това е абсурдно да се случи. Никой не е застрахован да участва в ПТП.
секунда невнимание може да, да ти коства да, да направиш някакво нарушение. Така е. Дай Боже така да не бъде тежко. За съжаление, никой не е застрахован да попадне в пътно-транспортно происшествие. Абсолютно съм съгласна тук. Не мога да твърдя обаче за другото, как се случват законодателните промени и дали умишлено нещо има се хора, които пропуска. Но знаем колко много пъти е прекрояван закона за движение по пътищата. А господин Тодоров, моля ви, на финал сме на нашия разговор. Има едни табла цветни. Светят в зелено със скоростта, когато си в рамките на ограничението, и в червено, когато си извън тях. Виждаме ги активно в София, но аз съм ги виждала и в по-малки населени места, където се минава през така опасна пътна инфраструктура, да го кажа така, потенциална за възникване на ПТП. Трябва ли те също да мерят скоростта? Има ли такива табла, които мерят скоростта в чужбина? Да засичат. Тези табла са изцяло с информативна цел и с статистическа цел. Разбира се, наколкото повече места се мери скоростта, това разбира се е по-добре. Въпросът е, че трябва и АПИ да бъде така добър да си оправи знаковото стопанство. Нещо прекъсна връзката. Върнато, тези табла са полезни някъде, но те са безполезни по връзното гледане, много места са сложени, защото те дори не измерят вярно. Но тук има едно научно доказване в момента по тази тема, че тези табла, когато човек ги гледа, особено светофарите, отнемат вниманието. Когато е в зелено, шофьорът възприема зеленото като цифрите за знак, че може да премине, а в момента може да няма тази възможност да прескъщовище, да е червен сигнал. Има заблуда. При някои хора, при някои шофьори това е заблуждаващо. Зеления цвят. Трябва да се помисли много добре върху тези табла, какъв цвят да бъдат. А тези подобни табла мерят ли скоростта в други държави? В много държави има... Засичат. Има, за да може да коригираш скоростта. Но по-важно е такива табла да показват според моментния трафик, да задават каква да бъде скоростта. Тоест, да не са инструмент за санкция на шофьорите, а да са средство, те да бъдат в помощ. Да се, те трябва да се регулира. Дори да се регулира скоростта. Да може според трафика да определят, да показват и скоростта, която е най-подходяща в момента да преминеш през определено място. Добре. А господин Тодоров, финални думи от вас. Наистина, изключително важно е да има прилагане на закона. Тоест, положението в момента е следното. Полицията разполага с 200 камери, които мерят скорост, и едва смогва да изпраща електронни сигнали. Знаете, тези по някой път се бавят година и половина, две. Надявам се, че ще се намери начин този процес да се електронизира, защото те в момента се казват електронни сигнали, но всъщност за всеки един фиш стои човек, който ръчно го попълва. Когато камерите станат 500 и мерят средна скорост, това ще е прекрасно, стига тези фишове, които ще ти издават, които ще бъдат много повече, да стигат до нарушителите и глобите да бъдат платени, защото наистина не може да очакваме никакви резултати, ако в крайна сметка нарушителите не плащат. Някои хора въобще не разбират за нарушението, някои хора умишлено се крият. Това са два различни проблема с две различни решения, но мога да дам финал. Един пример с нещо последно, което беше така мина между предложенията и някакви изчезна. А това би било страхотно опорът да повдигане на събираемостта. Именно, ако имаш влезли в сила наказания, глоби, така, които следва да платиш, да не можеш да минеш годишен преглед автомобила си. Това е както с данъка на автомобила. Няма как да минеш преглед, без да си платил данъка на автомобила. Трябва да си бъдеш известен, че имаш да плащаш. Откакто се въведе тази мярка, за наказанията, да. На данъците. Да, разбрахме, господин Тодоров. Благодаря ви много. Просто времето ни приключи, затова ви прекъсвам. Трябва да бъдат известени хората. Това е проблем. Надявам се обаче да бъде решен скоро. Отиваш да през преглед да минеш и изведнъж не можеш да минеш. Не са те известили. Тогава ти го казват. Излизаш да напускаш границата. Тръгваш да пътуваш. Имало си някакво нарушение. Важен детайл от цялата верига. Много е важно. Да. Много е важно. Тук всичко зависи. Само да кажа нещо интересно като информация за нашите зрители. Глобите за скорост от камерите на тол системите, уважаеми зрители, ще има най-рано след 4 месеца, защото те първо ще минаваме през законодателни промени. Обаче в този тестови период много любопитни данни е дал Георги Тамелков, шефа на БГТОЛ. Освен че има 200 неподвижни и подвижни устройства за контрол на скоростта,
по време на изпитванията са засечени изключително много нарушители. 45 нарушения със средна скорост от 120 км в час, като това са 250 преминавания. Значи 250 преминавания, засечени около 45 нарушения със средна скорост от 120 км в час. Това е много. Това е опасно, положението. Много страшно. Пак казвам, трябва хората да се учат, трябва хората да им се вменява, че да се движиш по пътищата с автомобил или въобще и като пешеходец е отговорност. Трябва да има уважение един към друг, трябва да пазим другите, за да пазят те нас. Благодаря за това гостуване. Благодаря.